С нея сега в парка е Радиана Божикова. Сега от тях ще разберем повече. Здравейте, Ради и Деси! Здравейте от нас, от тук от столичния парк, в това прохладно утро. Столицата вече се е разсъмнала, има някакви хора около нас, а ние си мерим крачките от сутринта с Деси. Моите показват 1608, това добре ли е? Моите няма да ги показвам, защото са 500 и няколко. Мисля, че това е много малко като крачки. Идеята е да правим повече крачки на ден и смятам, че сега е момента да предизвикаме хората да обърнат внимание на здравето си, а именно се знаещо толкова лесно да ходят, ходете. Това е важно. Това е за вас, за вашето здраве. Има една много интересна страница във Фейсбук, която се казва Пътешествие с мисия. Тя е направена благодарение на Българската национално дружество по съдова и ендоваскуларна хирургия и ангиология. И целта е тази година в тази страница да отбележим 12 милиона крачки. Добре, обаче се оказва, че в България всеки втори българин страда от разширени вени. Кои са симптомите, които трябва да бъдат аларма за нас, за да вземем някакви мерки? Това, което се забелязва през последните две години, за съжаление пандемията се отрази доста неприятно на повечето от нас, а именно този състоял живот. Признаците са отток, болки в крайниците, подуване, зачервяване, мравучкане. Всички тези, на пръв поглед, несъществени промени в крайниците всъщност са признак и индикация, че трябва да обърнем внимание на нашите крака, на здравето си. Трябва да вземем краката си в ръце. Деси, твоята професия те прави доста уязвима към разширени вени. Какви мерки ти взимаш? Какво правиш? Както вече казах, ходене или тичане. Но тъй като ходенето е доста по-лесно и доста по-постижимо за всеки един от нас, моля ви, обърнете внимание на своите крачки. Това, което може всеки един от вас да направи, във всеки телефон има апликация, която измерва крачките ви на ден. Разбира се, телефонът трябва да бъде във вас. Да понаправим още малко крачки. Да измери колко крачки всъщност сте направили. И призовавам ви, влезте в страницата, която така е направена от две години съществува тази страница, Пътешествие с мисия, и публикувайте колко крачки сте направили за този ден. Това е едно много елементарно предизвикателство, но според мен то е хубаво за всеки един от нас и най-вече целта е да подобрим този рекорд, 12 милиона крачки. Мисля, че ще се справим. Миналата година беше 11 милиона за 2 месеца. Според мен хората тази година имат повече възможности да пътуват и затова Пътешествие с мисия е обявил даже дестинации в цяла Европа, които надявам се всеки един от нас да може да постигне, да, защото вече можем да пътуваме, не е както миналата година. А пък отново на сайта на инициативата може да бъде намерен все пак за хората, които нямат достатъчно време за да излезнат навън, да потичат, да походят. Има специална хореография, която показва как вкъщи да се държим във форма и да си набавяме необходимото движение, така че да поддържаме формата, тонуса и краката си здрави. Да. И също така обаче да напомним и за това, че трябва да си правим превантивни прегледи. Това, което е нещо изключително важно, е, че инициативата на Българското национално дружество по съдова и ендоваскуларна хирургия и ангиология е, че може да има безплатни прегледи, съвсем скоро ще бъдат обявени на сайта Venite.bg и по този начин всеки един от тези хора, които имат притеснения и съмнения, ще направят своите прегледи, а прегледа е нещо елементарно, повярвайте ми, не боли. Крачете повече и следете кога ще има събития по тази хубава инициатива. Ние продължаваме с нашите крачки към телевизията. Аз преброих грубо, че са над 100 двете заедно. Успяха да направят толкова в парка край столичния музей Земята и хората. Ходиш ли пеша често? Много, много. Аз също не съм шофьор и по цял ден общо взето съм пеша. Мога и до 25 000 крачки да стигна на делничен ден, но това за нас не е важно.